Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите шейк от череши. За целта ще ви трябва пасатор, който няма, може да използва, блендер, череши. Разбира се, нека да са големи. Ето такива горе-долу. Така, нека да се измити хубаво. Една чашка, която модел Jumbo, която да е пластмасова, и налейте вътре много студена вода и сложете 3 ледчета, но ако сте по-малки от мен, може да не слагате лед. Така, значи, сега ще спра на стоп видеото и ето така, ще отворя черешата, ще махна костилката и ще я сложа в една купичка, която сега не може да видите. Да след малко. Ето вече сложих и пасаторът е вътре. И сега остава да блендираме. Пушете си ушите! Много пръска. Ужас. Така. Добре, но ще ни трябва още малко. Прибавете около 5-6 захарчета. И сега ще ви покажа какво се получи. Една смес, която изглежда ето по този начин. И тази смес, още малко захарчета ще сложим. След като сте сложили захарчета, ако имате степче от вишна, може да прибавите мъничко. Така. Но не доста. И отново ще блендираме за малко. Гледам, ако не се получи видеото, защото за първи път правя такова видео. И също и този шейк за първи път го правя. Но нищо не пречи да опитваме нови неща. Ето сега махам пасатора. И черешата от него. И сега ще го измия. Готови сме. И сега ще го пребеля в неговата кутия. Сме готови. Не знам точно да има. Айде. Сега тази чашка, която е с ледчетата, я оставяме настрани. Така, взимате си една чашка за шейк, ако нямате, няма значение. И слагате още малко степче вътре. И 2 капки вода. И го оставяте. Аз го оставях вече 5 минути и се получи ето това. Значи слагате вътре водата, колкото мислите, че ще ви е достатъчно. Аз мисля, че толкова ми стига. Да, и вътре има, разбира се, 3 ледчета. Но едното е останало в чашата, не знам защо. И сипваме сместа вътре. Да получи ето това. Преди малко го опитах и се е получило страхотно.